Така, какво мисля за Бобито, с която в момента говоря в телефона и тя ме чува? Значи, много се радвам, че се сдобрихме. Да. Какво мисля? Мисля, че ти знаеш какво мисля. В смисъл, много си те обичам. Много мразя да ми се сърдиш. Много, ама изключително много мразя някой да ми се сърди изобщо. Най-много и Вържня, защото Вържня се сърди много гадно. И ти също се сърдиш много гадно. Тъй, като се сърдите сте гадни. Абе, не мога да ви обясня, просто много мразя да ми се сърдите точно ви двете. И Анисвета също понякога. Всъщност, основно ви ми се сърдите. Макар че Вържня не е толкова. Абе, както и да е, мразя просто да ми се сърди някой изобщо. Тъй, много се те обичам. По принцип се познаваме от много време. Знаеш ли, че се познаваме от 8 години? От 8 години се познаваме. И обаче от 3 години сме в един клас. И от тази година сме много близки. А пък миналата година се бяхме скарали в началото, защото заради Георги. Да. Иначе в 5 клас пак бяхме заедно. Помниш ли на Коледа, дете идвахте у нас да правим проект? Тъй де. И си много як човек, характерът е изключително як. Имаш много як глас, не знам защо казваш, че е дрезгав, аз много харесвам такива гласове. Добре, нищо. Абе, по принцип. Добре, да си. Ама както и да имаш по принцип много як глас. Имаш много яки очи, много як коса, много яки дрехи. И си много сладка и красива. Да, видях. И като разбрах, много се зарадвах. За тебе. Впрочем, аз вчера видях. После ще разправям, чакай, че да снимам клип. И ти, много си те обичам. И по принцип ти знаеш какво мисля за тебе. Чао!